Здравейте, скъпи приятели! Много се радвам, че отново сме заедно. Аз съм Янислав Попов и това е моя YouTube канал. Отново съм тук, но ще видите нещо по-различно от мен. Времето, през което ме нямаше, бе за да натрупам достатъчно опит, за да правя това, което правя в момента, а именно да оценяваме най-добрите български ресторанти и техните кухни. Избрал съм да започна с едно интересно заведение, а именно ресторант Гейзера, който се намира в град Сапарева баня. Аз ви предлагам да прегледаме тяхните сайтове, отзивите в Google. Първият коментар, който срещаме: невероятно вкусна храна, особено летните предложения с морски дарове. Приятната обстановка допринесе за цялото добро прекарване, препоръчвам с 2 ръце. Всичко беше на висота и обстановката, а най-вече храната. Препоръчвам като задължително място, където ще ви доставят кулинарно удоволствие, гарантирано със страхотно обслужване. Общо взето, повечето коментари виждам, че са положителни. Може би в обслужването има някакъв проблем. Има хора, които споменават, че е малко по-бавно обслужването, но аз така като човек с що-годе опит в кухнята, ще ми бъде интересно да видя тези хора как работят, как обслужват, дали са наясно с менюто, затова аз ще следя доста така изкъсо нещата. Добре, видяхме коментарите, предлагам ви да преминем към сайта на ресторанта. Добре, изчистена визия. Много приятно, едни 3 мъжари ни посрещат. Тук има снимки от ресторанта. Сайтът е изчистен, много приятно. Няма претрупана информация, която да е излишна и да дразни. И от тук вече се прехвърлям към Facebook страницата. Може би вече тази корица трябва да я сменят, защото е пикселизирана. Тук е сезона е на есента, виждам печени ябълки с орехи, мед, може би това е шоколад. Нещата тук изглеждат впечатляващо, обаче положението е ръка да пипне, око да види. Затова предлагам ви да палиме гумите към ресторант Гейзер. На броени метри сме вече от Гейзера и аз нямам търпение да видя какво ще бъде обслужването, посрещането и храната. Честно казано, впечатленията ми още отвън са, че е изключително уютно и има собствен стил, което е много впечатляващо за заведенията. Хората са се постарали много. Аз ви предлагам да влизаме. Добър ден! Здравейте, драго ми е, Яни съм аз. Благодаря. Ние разработваме доста често различни менюта. Стараем се всеки сезон да пускаме нови предложения, тъй като имаме доста редовни клиенти и на тях им омръзва да ядат едни и същи неща. Затова се стараем да пускаме нови предложения, които да бъдат и сезонни. По същия начин работим и с вината. Имаме си един основен лист, който е много хубав. Залагаме силно на българските вина, защото смятам, че българските изби са на много високо качество. Ще желая една салата тай, селска салата. Тя какво включва селската салата? Марти, сиренце, печена чушка и магданозено песто, което ние сами си го приготвяме. Супер, значи искам и една такава. Обслужването е добре. Може би е малко притеснен, но като си има предвид, че има камера, микрофони навсякъде, е разбираемо това. Заповядайте вашата тай салата с хрупкаво пилешко. Благодаря. Заповядайте, тай добър салата. апетит. Мерси. Я да видим сега дали ще е добро началото. Зелената салата с цитруси беше супер за мен. Листата бяха свежи. Пилето отгоре ми направи добро впечатление, че е топло и хрупкаво. Това ми подсказа, че е направено на момент. Хареса ми. Заповядайте вашата селска салата. Селска салата. Мерси. Добър апетит. Мерси. Селската салата не беше лоша, но сезона на доматите е просто неподходящ. Аз бих ги заменил с зелени домати от туршия. Иначе сиренето и чушката бяха добре овкусени. Сиренето е добро.
Много приятни салатки. Сега ще искам и две основни. Ципурата по италиански на фурна и сърфен търф с дърпано теле. Здравейте и от мен, аз съм шеф Калапчийски и днес ще ви представя една малко по-нестандартна рецепта – тортелини. А от мен ще получите една ципура. Сервис, моля. Да, шеф. Поръчката за трета маса. Благодаря, шеф. Заповядайте вашата поръчка. Търпелени сърфен търф с дърпано телешко, сос от сьомга и водка. Добър апетит! Мерси. Сега тартелините с дърпано телешко изглеждат добре. И е вкусно. Много е приятно и крехко месото. Не е жилаво, тегаво и така нататък. Сьомгата е приготвена перфектно. Леко червеника в средата, така както трябва да е. Прави ми добро впечатление, че и пастата не е преварена, а е точно както трябва да е. Алденте. Супер! Презентацията убиец. Заповядайте вашата цибура. Добър апетит! Благодаря. Перфектно. Балансирано. Всичко е страхотно в чинията. Декорирано е пак по много ефектен начин. Първо, когато клиента седне, трябва да се нахрани с погледа. След това вече и с стомаха. Мисля, че тук сме изпълнили мисията. За да разберем дали рибата е приготвена добре, трябва да видим дали гръбнака се отделя лесно. А в случая показахме, че това е елементарно. Ето. Така, а за десерт какво ще ми препоръчате? Предложил имаме домашно приготвен чизкейк с шамфастък или пак от новите ни десерти, френския десерт мюфьори. А мога ли да поръчам и двата? Разбира се. Най-добре е да ги пробвам и двата. Добре, това е. Изненадах се, че милфьоя го презентираха пред мен. Това е френски или пък италиански десерт. Двете култури още спорят. Но тук нямаше спор, презентацията бе изключително ефектна, а десертът си беше и вкусен. Единствената разлика от традиционната рецепта бе, че не е с 3 пласта, а само с 2. Но няма проблеми. Не им се сърдя. Между другото, тестото се прави доста трудно. Приготвянето е подобно като за круасани, прегъва се точно 6 пъти, за да не се разтопи маслото. Ако наистина това е бил любимия десерт на Наполеон, сега разбирам защо е имал коремче. Ето го и втория десерт, който си поръчах от менюто. Чизкейк с шамфастък. Мерси. Тортата с шамфастък беше също вкусна. Въпреки че опитах само веднъж, усетих, че е леко тежка. Обилният пълнеж от крем с изразен вкус на шамфастък наистина се усещаше. Беше повече по вкуса на моя оператор. Той и се наслади. Чизкейка е изключително приятен. Не е много лек. Сега ще видим милфоя, който е така интересно презентиран пред клиента. Това е моят десерт, защото е по-лекичък. Пресните плодове придават много готин елемент в целия десерт. Много ми харесва. Благодаря на ресторант Гейзера за невероятното обслужване, посрещане. Хората бяха много организирани. Показаха ни всеки един детайл в заведението. Мен ме много впечатли, защото тук се усеща семейното, усеща се домашния уют. Аз със сигурност бих се върнал тук. И това е идеята на този бизнес. Да можеш да накараш клиента да те желае. Църквата Свети Никола се намира в градския парк в центъра на малка градинка срещу общината. Построена е през 12-13 век. Отличава се със своята архитектура. Кръстокуполна църква от типа на свободния кръст с голяма полукръгла апсида. Сградата е издигната от тухли върху каменни основи с характерен начин на градеж
Стенописната украса на храма са запазени изключително много и са нетипични. Макар и да е била частично разрушена през османския период, днес църквата Свети Никола е един от малкото оцелели до днешно време и добре запазени средновековни паметници в Западна България. Определено посещението е доста зареждащо. Препоръчвам ви го. Водопад Горица с височина 39 метра представлява природна забележителност в село Овчарци. Водопадът се намира на 70 км от София. Достъпът до водопада е лесен, като по пътя с Сапарева баня Дупница се стига до началото на екопътеката Горица. Само след 15-минутна разходка се достига до самия водопад. Проходът преминава през красивата и голисна гора. След проходът се открива и площадка за наблюдение. Легенда за мястото разказва за девойка на име Горица, която се спасява от турците, хвърляйки се право в пропаста. Посещението на Овчарченски водопад е незабравимо приключение. Това е само част от подножието на Рила планина. Не съм много добър по заключителните думи, но това е българската красота. Където и да отидеш, където и да се намираш, има какво да видиш. Връщаме се към студиото. Вече се запознахте с ресторант Гейзера. Видяхте и някои от забележителности около заведението. Дойде момента да дам и оценката си за ресторанта. Все още не съм готов да раздавам така оценки, но това е идеята на канала и няма как да минем без тях. Ще минем през 5 категории на оценяване. Обслужване, качество на храната, цени и стойности, уют и атмосфера, социални мрежи и маркетинг. Първата подкатегория и първата оценка, която ще получат, е за обслужването и ще дам 4,5. Това е много добър резултат. Определено знаят какво правят, но трябва да поработят за това притеснението да го превъзмогнат, дори когато видят голяма камера и един идиот. Следващата категория, която трябва да оценя, е качеството на храната. Тук определено нещата са отлични. Нямам шестица, а имам петица. Затова давам максималния брой точки, а именно 5 точки за храната. Просто хората знаят какво правят. За цени и стойности давам петица, защото нещата са просто достъпни. Пържола от 500 лева не успях да видя в менюто, така че не се притесняйте. Ако ги посетите, няма да изгорите, както се казва. Уют и атмосфера. Това е така халал да ви е. Давам ви петицата, защото определено тук имате много добра концепция. И най-вече в заведението ми хареса това, че има история, имаше снимки, хората са яли и хубаво и лошо. Обаче каква атмосфера ще му придадеш на това ястие, на обстановката, това според мен е също толкова важно, колкото и да е вкусно. Тъй, че атмосферата, емоцията, преживяването си струва. Следващата категория е социални мрежи и маркетинг. Моята оценка тук е 5 и определено това е категорията, с която първоначално ме спечели ресторант Гейзер. Ангажирани с това да показват готвачите, да показват нещата отвътре. Това не всеки се сеща да го прави и адмирации, защото да държиш маркетинга на едно заведение е изключително трудно, защото всеки ден има нещо ново, има нещо различно, някакво събитие, някакво ново меню. Видях неща, които другите заведения не правят. Общия резултат от събраните оценки е 4,9, което е отличен резултат. Гейзера може да се гордее с оценката си, аз се гордея с тях и се надявам да съществуват още много дълги години. Тук е момента все пак и да вмъкнем това, че те знаеха, че ще отида, знаеха, че ще снимаме. Това, което оцених в момента е на база изцяло нещо, което са очаквали. Много се надявам всеки един от вас, който посети ресторант Гейзера, да получи същото отношение, да получи същата храна и всичко да бъде перфектно, както беше в деня, в който аз ги посетих. Благодаря ви още веднъж. Много се радвам, че стигнахте до края на видеото. Благодаря ви, че гледахте. Може да се абонирате за канала. Не, много мраза така да моля хората да правят нещо, което не искат да правят. Не, абонирайте се. Ако не искате, не се абонирайте. Няма никакъв проблем. Бъдете това, което сте.
и до нови срещи! Исках да бъде оригинален финал.